сървър. Много са добри тук. Нещо ми се бъгна мишката. Не, мишката ми се размениха. Да бе, човек, какво беше това? При стената. Аз да може така нямаше да остане жив човек. Отде бе бомбата. Иде бе еба мамата. Сега вашата мама ще еба. Тук сума ти копеленца. Деба майка ти, деба майка ти. Клекни бе под камайна. Какво това бе тук бе? Бомба имам вече. Сега ще им кажа аз на тях. И така, отдолу в описанието ще си напиша скайпа, който иска може да ме добави и да играем заедно. Също така правя и други клипове на Майнкрафт. Те бе, газола дойде с мен пъти да го отрепиш ти бе, копи. Там нека хвърли бомба. Его бе, мри бе. Аз го отрепах. Сега те ще отрепах. Мри сега. Къде се казваме? Носуир. Пати измислицата. Да видим тук. Топ калашна пазна. Бява и калашна. И какво става тук? Я не ги знам къде са тия шматки. Ма издебват копеленцата. Трябва да си смена името. Носуир. Не искам Носуир да се казвам. В миналия клип един се беше кръст, где си беше написал Супер секс машина. Супер секс машина. Пак името. Какво става бе? Какво става тук бе? Те с двама, къде няма мога чута. Между другото, аз говоря по скайп с един приятел, братовчет ми. Направи ли си я? Слушай сега, трябва да си я добавиш на лентата за това бе човек. Добавена ми е. Не знам, влез в Downloads и там в изтегленията и ще такова, там пак ще даде да инсталираш. Па може да версия да не е за това компютър, не знам. Какво стана бе? Омага. Сега ще наместят сервера си го. Добре, ще спра клипа и ще го пусна, когато ще спре този лак. Не, всъщност няма го спра. Това няма да спре. Значи, това беше този клип. Ще се видим в следващия. Чао!